Насочваме се към следващата тема. При нас е съосновател на Kelvin Health Георги Къдър. Здравейте и добре дошли. Здравейте. Вашата концепция стартира в началото на пандемията по един така иновативен начин. Как всъщност се разви компанията Kelvin Health за тези повече от 2 години вече? Ние всъщност започнахме с идеята да може по някакъв начин да прихващаме COVID. Това беше буквално в първите седмици на така наречената карантина в България. И идеята беше да заменим тестовете за COVID. Това се оказа обаче не много реалистично и от медицинска и от практическа гледна точка. Но пък решавайки да стъпим в сферата на медицината, като технологична компания, това беше нещо ново за нас. Станахме част от дигиталния клъстър за иновации в здравеопазването в България, DHI клъстър. И всъщност там установихме доста взаимоотношения с фармацевтични компании, с иноватори, с лекари, в сферата на медицината иноватори имам предвид. И така се фокусирахме върху 2 други терапевтични области. Първата от тях беше рак на гърдата. Да. Изключително социално значимо заболяване, което е много добре лечимо с много висока степен на преживяемост, ако се хване на ранен стадий, и много лошо и голям убиец буквално на голяма част от женското население, ако се хване на късен стадий. Така че там и от социална, и от гледна точка на здравеопазване и система за здравеопазване ефектът от един скрининг би бил много силен. Термографията като метод в миналото е използвана за това, но поради много фактори, включително и недоброто качество и на сензори, че тогава не е била толкова мобилна и че не се използва изкуствен интелект, са били доста така колебливи резултатите, които са получени. Така че решихме да дадем един нов шанс на този метод, тъй като е изключително неинвазивен и по никакъв начин не е свързан с облъчване с радиация, дискомфорт и така нататък. Това е едното нещо, което направихме. Другото важно нещо, което направихме, е стартирането на един вид обсервационно проучване, т.е. да наблюдаваме пациенти с съдови проблеми, запушвания в крайниците, най-вече в краката, свързани с някакъв вид тромбоза или стеноза, т.е. стесняване на кръвоносни съдове. Как помага изкуственият интелект в тази насока? Изкуственият интелект всъщност, виждайки достатъчен брой примери, самите подходи позволяват да се обучи така наречения модел, или пък някакъв вид коефициенти да се извадят, които да покажат от статистически значима вече гледна точка и перспектива кога има и кога няма проблем. Тоест, ако приемем, че един пациент се преглежда по стандартния си начин, но в допълнение на това се заснема и с Kelvin и след това се прави корелация между това какво реално се вижда на снимката и какво е установеното му състояние. Всъщност, до каква степен в България е застъпена подобен тип насока и доколко технологиите са навлезли в медицината у нас? Зависи, може би, в каква перспектива го гледаме. В диагностиката смятам, че все още технологиите не са толкова застъпени, колкото в други страни по света, но честно казано, за очудване или не, ние обичаме да критикуваме страната си. Честно казвам, нашето впечатление, запознавайки се с най-различни системи за здравеопазване по света, нашата въобще не е в дъното на класациите. Всъщност ние имаме все пак достъпно здравеопазване. Имаме и доста добри сфери на технологии в медицината и в сферата на процедурите, свързани с някакъв вид операции, инвазивни, неинвазивни. В частност и в тази сфера, в която ние в момента работим за сърдечно-съдови заболявания, вече има доста модерни методи, които се използват, за да се излекува пациента или да му се приложи някакъв вид терапия или облегчаване на състоянието му. Но и в България, в световен мащаб, все още достъпната диагностика е доста назад. Идеята е, буквално тръгвайки от България, но в международен план и дори първите ни планове са включително в Щатите да работим в посока на предоставяне на много удобен диагностичен инструмент. Как се навлиза на американския пазар, който определено в сферата на иновации и на технологии е най-конкурентният със сигурност? То винаги тези неща може би вървят за ръка като 2 страни на една монета. Той е най-конкурентният, защото е и най-отворен. Тоест, той прегръща иновацията в известен смисъл. Тъй като ние работим в сферата на медицината и на диагностиката, щем не ще минаваме през така наречения регулаторен процес. Със сигурност регулациите са сериозни, когато става дума за медицина. Да, и все пак за взимане на някакво решение, свързане с опазване на живота и здравето на пациентите. Така че всъщност това за момента за нас е следващата голяма стъпка. След като видяхме от така научна експериментална гледна точка, че това, което правим с екипа на професор Иво Петров и доктор Зоран Станков, всъщност виждаме, че от медицинска гледна точка нещата са доста обещаващи, но сега трябва да се извърви пътя от регулаторна гледна точка
официално да бъде валидиран този метод, като може би един от най-основните методи за скрининг за съдови проблеми в бъдеще. Като се мине всъщност през регулаторната част, в последствие как става навлизането чисто на самия пазар? Това е доста специфично пазар по пазар. През болници, през конкретно навлизане при конкретния клиент, ползвател на устройството? Да, това може би е най-нетривиалният въпрос в медицината. Дори не толкова само научната и регулаторната гледна точка, а точно тази доста комплексна динамика на това как работи системата за здравеопазване. Тъй като в крайна сметка тя е нещо, което е свързано с обмяна на пари, нали, да не го наричам бизнес, въпреки в Щатите няма проблем да се нарече, че това е бизнес, но то е бизнес. Както и образованието, както и други неща там. Но и във всяка една здравна система, включително и в нашата, някой в крайна сметка плаща сметката. И вече тук въпросът е, ние в момента много детайлно работим в посока на проучване на така наречената реимбурсационна стратегия, т.е. къде този инструмент би попаднал в процеса на специалиста или на общо практикуващия лекар, или в инструментариума на един застраховател, тъй като здравен застраховател, тъй като в Щатите на практика цялото здравеопазване е износено от частни здравни застрахователи, като изключим Medicare и Medicaid програмите, които са съответно за възрастни и социално слаби. Но за останалата част от населението на практика застрахователите решават какво да включат. Така че ние може да се насочим и към така наречения secondary care или специалисти, и към primary care, т.е. за по-широк скрининг за така наречените общо практикуващи лекари, и директно към застрахователите, които евентуално да предоставят този инструмент на рисковите пациенти сред техните клиенти. Сходни ли са стъпките в Европа, защото и тук е конкурентен, сериозен пазар и като население дори е по-голям двойно от американския, със сигурност е интересен. Доста зависи пазара по пазар отново, въпреки че ако говорим дори в рамките на Европейския съюз, въпреки това здравните системи в различните страни функционират по различен начин. Има различни нива на одобрения, които трябва да се допуснат. Има различни отново реимбурсационни политики. Тоест, дали може да се плаща за дигитални решения или не може да се плаща, в какъв обем, кой го плаща, възстановява ли се, плаща ли се предварително. Това е нещо, което честно трябва да кажа, че в момента разучаваме. Подредили сме си пазарите, по кои са най-интересни за нас и вече един по един намираме специфичностите и особеностите. Кои са следващите стъпки от тук насетне пред компанията? В момента е точно получаването на регулаторно одобрение в Щатите, като това не е просто получаването, това е целият процес. Той сигурно се дълъг и сложен. Но той пък от друга страна и от чисто конкурентна гледна точка е някаква бариера. Тоест, въпреки че в медицината това е доста така етично спорно, дали трябва да се търси бариери, тъй като в крайна сметка искаме по-добро здравеопазване. Но пък става дума за човешко здраве. Точно така. Аз иначе говоря от конкурентна гледна точка. Тоест бизнес, ако успееш да минеш този процес, то е тежък и не всеки с идея може да го мине. Трябва да извървиш пътя. Така че в момента това ни е основния фокус, да се направи правилния така наречен дизайн, clinical trial design, т.е. как ще изглежда клиничното изпитване. Това доста зависи от кой ще използва инструмента. Дали ще го използва специалист, дали ще го използва общо практикуващ лекар или пациента сам вкъщи ще си го използва. Секунди имаме до финал. И как още може да се надгради идеята и какви други насоки предвиждате, когато, разбира се, успеете да задвижите тези две, за които до сега говорихме? Да, на практика всеки процес в тялото, който е свързан с промяна в кръвообращението, ако има проблем, може да бъде прихванат с термокамера, пряко или косвено. Така че искаме да работим в тази посока, за да има един многопрофилен инструмент, който да може да прихваща най-различни потенциално опасни заболявания. Пожелавам успех, Георги Къдев беше при нас. Благодаря много. И с това слагаме точка на минутите за икономика.